Когато гледах първия епизод на влога Кученцето зад кулисите, имам усещането, че не казах нищо и че загубих 4 минути от вашия живот. Затова сега ще загубя 10. Здравейте, аз съм Севар и вие сте с втория епизод от влога Кученцето зад кулисите. Или видеодневника, в който заедно проследяваме репетиционния процес и изобщо процеса по създаване на моноспектакъла "Кученцето се засмя". Напомням, че премиерата е на 14 октомври. Тук, където сме в момента, не че знаете къде сме в момента, но ние сме в Националния студентски дом в София, зад опашката на коня. Та очакваме ви на 14 октомври, когато ще е първата среща с публиката. Айде пак се почна. Днес съм се фокусирал малко повече и ще гледам да насоча вниманието ви и мисълта си към едно и също нещо, а именно да ви разкажа повече за главния и основен и единствен герой в моноспектакъла Артуро Бандини. Артуро Бандини е 26 годишен писател, който е, като всеки артист, се колебае дали творчеството му ще бъде разбрано, ще бъде оценено, ще достигне до публиката, зрителите, аудиторията като цяло и дали всъщност някой ще го оцени подобаващо. А какво значи за един артист да бъде оценен подобаващо? Нямам никаква представа. Така че по същия начин той се съмнява в себе си, съмнява се в своите възможности, но в същото време иска да бъде оценен. Иска слава, иска да бъде известен, иска да бъде богат, иска да бъде обичан от хората, но не прави нищо по този въпрос, освен да си го мисли. Така че, той е малко като израза, за да спечелиш шестица от тотото, трябва да пуснеш тото. Така че Артуро Бандини, за да придобие световна слава, той трябва да започне да пише. До мен е режисьора на спектакъла. Която контролира да не каже прекалено много. Зад камерата е монтажиста, който ще го затрудняваме, разбира се. Да, така. It was at this moment that he knew. He fucked up. За какво говорих? Артуро Бандини обича. Той през цялото време това всъщност е една история за любов. За съжаление, тази любов през 90% от историята и от времето е насочена само към един човек, към Артуро Бандини. Този човек се занимава с това как обича себе си. Как той е хем източника на любов, хем обекта на любовта. Той иска да получава любов от всички, като ясно осъзнава, че с нищо не я е заслужил и нищо не прави по този въпрос. Той разбира своите проблеми и има такива моменти, в които едни проблясъци, в които си проличава истинската му същност, а тя е, че е един най-обикновен човек с нормални чувства, с нормални мисли, че не е нужно да бъде велик, не е нужно да бъде известен, а че нещата, които му се случват, са като на всеки останал човек, със своите върхове, със своите спадове. Звучи добре, звучи логично сигурно за много от вас, който следи мисълта и е изгледал до тази част на видеото. Ако сте изгледали до тази част на видеото, време е да кажа, че премиерата е на 14 октомври от 19 часа, като можете да последвате линковете в описанието, които ще ви пренесат към събитието в другите социални мрежи, сайта на Spam Studios, както и разбира се към техния мърч. И за да затрудним монтажиста, това са всичките дизайни на тениските. Не знам колко. Монтажиста винаги може да ми отмъсти, като просто ми остави да си местя ръцете и не сложи никакви снимки тук. Но иначе това са дизайните, които можете да ги видите, може да си вземете от техния мърч. Като разбира се, можете да ги последвате във всички социални мрежи, линковете са в описанието, можете да последвате мен, ако решите. И разбира се, да си купите билет за премиерата на моноспектакъла, защото ви очакваме с нетърпение. Радвам се, че изгубихме времето ви заедно. Очаквам ви с третия епизод съвсем скоро на подкастът, не подкастът, на влога "Кученцето зад кулисите". А откъде идва името на "Кученцето зад кулисите"? Ще ви разкажа другия път.